Дигиталната раница в Министерството на образованието и науката. Проект, който е изключително важен, дългосрочен, който тепърва ще се надгражда. Вече има 30 000 единици електронни ресурси на разположение на всички ученици, учители и родители за безплатно ползване. Министерството на правосъдието вече започна разследване на военни престъпления в Украина с свидетелските показания на украински бежанци в България. Министерството на труда и социалната политика активира над 25 000 икономически неактивни лица на пазара на труда само за последните 6 месеца на 2023 година. Министерството на туризма подписа споразумение за популяризиране на България с Европейската асоциация на туроператорите и туристическите агенти, в която членуват 80 000 туристически агенции, а преди малко министърът на туризма ми каза, че има и новини от борсите, от които се е върнала, които предполагам ще сподели. По отношение на борбата с корупцията, Министерството на земеделието и храните още в началото на мандата прекрати договори с нечувани надценки в пъти по отношение на млечните продукти, които се подготвят и се предоставят на училищата и детските градини. Министерството на труда и социалната политика спаси над 300 милиона лева държавни средства от недостатъчно контролирана схема, даже бих казал, в критериите за разпределение на ваучери за дигитални обучения на възрастни хора. Министерството на младежта и спорта започна да връща предплатените 24 милиона за непостроени физкултурни салони по време на предишни правителства и заведе дела за 100% авансово раздадените средства. По отношение на управленската програма, независимо от изненадите, с които се срещнахме, понякога доста враждебната среда, която заварихме, изпълнена с пречки и често умишлени саботажи, от програмата за 18 месеца в момента са изпълнени около 56% от мерките. Има редица мерки, които са изпълнени предсрочно, за които министерствата могат да дадат информация. Например, Министерството на младежта и спорта е увеличило средствата по програмата за развитие на спортните клубове, разбира се, в сътрудничество и в координация с Министерството на финансите. Има и задачи, по които има забавяне, и в повечето случаи то е обективно свързано с законодателни процеси, процеси на европейско ниво, междуведомствени съгласувания и други обективни препятствия. Например, все още очакваме второто плащане по плана за възстановяване и устойчивост. Министерството на финансите е свършило своята работа. Това, което чакаме, е от парламента да бъдат приети правилата по отношение на Комисията за антикорупция, пътната карта за климатична неутралност да бъдат променени по начин, който съответства на европейските изисквания, законът за личния фалит и законът за сигналоподателите да бъдат приети в вида, в който са съгласувани с Европейската комисия. Имаме забавяне в проекта за национална детска болница. Беше изработен нов график. Имам уверенията на министър Хинков, че новия график, който беше публично оповестен преди месеци, в момента се спазва без никакви забавения. Обжалвания по обществените поръчки не ни позволиха да започне строежът на магистрала Черно море, както беше предвидено. Имаме и няколко мерки с отпаднала необходимост. Това, което се надяваме, е след стегнат правилен преход за следващия период, да успеем да довършим работата и в 18-месечния срок максимална част от програмата да бъде изпълнена. Няма да спестя и това, че често се сблъсквахме с тежки, би ги нарекал даже хибридни атаки по отношение на част от тези мерки. Обикновено тези атаки започваха от опозиционните политици. Например, лъжата, че в България се връщат хиляди мигранти в резултат на това, което постигнахме като споразумение за Шенген, и свързаната с нея лъжа, че в България се изпращат чуждестранни мигранти, направили престъпления, убийства и всякакви други измислици, само в резултат на това споразумение. Това са лъжи и аз си спомням чудесно как в Народното събрание попитах
госпожа Нинова, господин Костадинов и други, които ги преповториха, дали те ще се извинят на българските граждани за това, че са ги излагали. Да, лъжата беше доказана, но разбира се, никой не се извини. Друг пример, има много, друг пример за такава дезинформация са непрекъснатите атаки по отношение на спешната помощ по въздуха, проблемите с хеликоптера, абсолютно неправомерни, абсолютно некоректни. Всеки път подаваме информация и всеки път атаката се прави без предварително да е получено съответната проверка и информация от министерствата, които я имат. Разберете, че по този начин не е въпросът, че ни пречите на нас. Пречите на България да се развива по правилния начин. Така че молбата ми е следващите пъти, когато имате съмнения, когато имате такива сигнали, потърсете информацията и дайте и нашата гледна точка, заедно с гледната точка на критиците. Мисля, че това е правилният начин. А политиците, ако са излъгали, да излезат, да го кажат, да се извинят, за да можем да продължим нататък.